И здравейте хора, аз съм Ведом 97, както ме знаете, и сега ще играем Clash of Royale. И сега тук ми зареждам. Ето както от началото почва. Не. Така. Тук от начало почва с един китайски, японски, индийски език. Така. Чакай. Не. Тук от начало е доста лесно. И на първия ми клип има едно лайкче. Много бързо стана. Аз ги качвам почти в едно и също време. В 18:43. И така. Тук сега. Тук отначало е доста тъпо, защото направо ни нарежда какво да правим. Така. Да направим няколко игри. Добре. Паднем солидно. Този беше хубава плячка. Малко така help. Чакай, не трябваше да ги хвърлям там. Аз съм пълен ретард. Holy shit. И надявам се да ме чувате. Да сложа микрофона на слушалките си. Така че да ме чувате. И така. Нека си го сложих. Така. Тук. Да видим кой има в честа. Трябва да се апгрейд на всичко, защото съм пълен ретард. Ура! Стана по-силно. Език. Сменихме си езика. Супер! Добре, даде ми някои неща. Искам да ви покажа новия. Така че за мен новия и Town Hall 9. И това преди беше Town Hall 9. Сега е 10. И ми иска прекалено много корона. Fuck the shit. И докато стигнем до тук, много трябва да дадем хляб. Да дадем ап. Така. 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 И съжалявам, ако не говоря. Това е заради играта. О, с такова ще ми слабът. Няма хелп. За сега е 3 минути. Тук не се страхувам да пусна нещо слабо, защото почти нищо няма да ме направи на базичката. И той е мъртъв. Готово. Първата войничка е готова. Чест. Има нещо хубаво? Не. Да направим 10-15 игри. Случайно клипът ако спре, съжалявам. Както в първия клип казах, нямам памет. И сега след това ще направя още един клип на една друга игричка, която имам. И те са много, затова нямам си на идея какво ще играя. Така
Така, тук се прецаках. Отначало, ако ме бият, ще стане доста гадно. Тъй... ще спечеля. Така, пусна това. Бомбара. Това 2 минути. И 3 секунди. Това 6. Така. Такова затнявам. Че ще използвам. Не, това е по-силно. Тук да изчиствам. Имам в Clash of Royale нови звуци. Супер. Така да видим нещо хубаво в честа. О, има нещо хубаво. Има какво? О, супер. И това е за сега. Благодаря, че гледате и